През месец април в Софийската опера за Международния ден на балета трупата на операта представя премиерите на балетите «Пахита», «Историята на една любов» и «Да танцуваш на инат». Реквием от Верди с международен състав. Диригент Айра Левин. Оперите «Любовен елексир» и «Атила». Балетите «Петрушка» и «Жар птица». Концерта «Прекрасен ден, вълшебен ден» с песни на Сергей Рахманинов и Йовчо Крушев. Много детски спектакли и концерти за бебоци. Заповядайте през април в Софийската опера и балет.